И какво става, хора? Аз съм Crazy и днес, както сте видели от заглавието, ще направя боксинг на тази мишка. Сега не мога да и прочета заглавието, понеже не знам много хубаво английски. Мишката струва 39 лева и е много хубава, само да видя дали се вижда. Да, вижда се. Но не е много хубаво. Така. Ето, това е кутията. 2000 DPI, геймърска мишка и друго... чакайте само. Така. Линк ще има в описанието от сайта, от който съм си я взел. Така. Сега това е мишката. Ето, безжична е. Ето я. Безжична мишка. Има 2, 4, 6, 7 копчета има мишката, плюс след това ако броим. Ето малкото капаче тук. Само да видя. Така. Тук се слага батерията и тук сега ще ви обясня кое се слага. Ето тук. Сега, вижте, отваряме тук кутията. И това трябва да е закачено ето тук или ето тук. Но аз, понеже я разопаковахме в магазина, да видим дали е хубава мишката, и я отворихме и сега не мога да я затворим. Не мога да сложим това. Сега, виждате батерия и USB. Така. Сега батерията взимате и я пахате, така, тук. И сега е това червеното ще ви излезе. И USB-то може тук да се вкара, като да се скрие, нали, да е така да се остави мишката. Примерно. И сега ще се извада USB-то. Чакайте, че хрупна. Така. Ето USB-то. Тук са копчетата, повечето от копчетата не знам какво правят, освен само тия двете и това. Това не знам какво прави. Нищо друго не знам какво прави. Сега, тук има брошури. Марката, ето я. Така. И инструкции, съответно. Вижте колко яка мишка. Така, първа инструкция, вкарвате батерията, тук USB-то може да си почине. И след това капака. Капака, вижте как се слага. Отново повтарям, че е безжична мишка. Тъй, че ще й трябват май батерии, не съм много сигурен. Така. И след това USB-то се вкарва към компютърът или към лаптопът. 1000 DPI, 1600 DPI, 1000 DPI, 1600 DPI, 2000 DPI. Да. И тук на 1000 езика се обяснява как се работи. Ето тук е на български. Ето тук, второто е това. На български. И само да ви покажа нещо на кутията. Ако играете CSGO или нещо подобно, като цъкнете веднъж, ето на този бутон или ето тук, ще стреля два пъти. Ето. One click, double fire. След това 2000 DPI Resolution. И това дори не го знам какво е това, но за 7 бутона. Това значи. Има Speed Select, USB такова. И ето тук. Само секунда.
Ето от... Само да си оставя. Ето от тук се издава сигналът. Ето. Така, ето това са бутоните. Тук има опътване. Аз съм го чел вече май. Да, прочел съм го. И мишката става на Windows 7, Windows 8, Windows 7, Vista или XP. Чакайте само да го покажа. Ето. И да, хора. Това мисля да бъде за момента. Това е кутията. Ще се върна, като отиваме на компютъра да видим как ще върви. И добре, хора, ето че се връщаме с мишката. Направил съм си черен курсор нарочно, понеже черното ми е по-любимо от бялото. Но както и да е, мишката, аз съм на 2000 DPI. Ето сега ще видите на 1000, само да видя нещо. 1600 DPI колко е. Е така. В смисъл, не мога да ги различа, нали? Ето, така, това няма смисъл. Така. Това ще ми стрия. Тя много ми е бързо. Чупам се. Така. На 1800 DPI. Така. Ето, виждате колко е бърза мишката. И на 2000 DPI. Тоест макса. Или обратното. Май съм бил на макса, не съм сигурен, много хора. Но май сега това е на по-бавното. Ето и сайта, от който съм си взел мишката. Но понеже хора няма, нали, намерих мишката, която исках. Ето, само сега ще ви я покажа. Тая мишка исках. Нали, тая. Но като отидох в магазина, не я намерих. Намерих тази, която в момента използвам. Но ще има линк в описанието за Техномаркет. Ако забравя, просто пишете ето така. Техномаркет. И първия сайт. И ето. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, го харесате, оставете един коментар и се абонирайте за моя канал. За тези пичове, дете не знаете, имаме и втори канал, дето качваме с BrickBG и VenkoBG. Абонирайте си там, линк в описанието и чао!